въпреки днешния трудов ден, въпреки ентусиазма на хората, които вече няма къде да слагат боклуците, нямат чували и горят в момента боклуците, остават още страшно много нататъка. Това идва от отлива на езерото и се показват нови пластмасови огнища на боклуци, което според мен означава, че трябва да има много такива трудови дни или просто да се вземе общината по някакъв начин да се справиме с изчистването на боклуците по езерото. Няма да е поднесете тук, а те дървете как да ги влачим там. Точно по нея тук. Изчищиме, палиме боклуци. Дърва къде ги вика? Изчищиме тук да палиме, да гледаме дървата тук. Тия дървата може да ги караме ние по нея. Або знаеш какво бе тук? За един ден са очистил. Знаеш кога ще са очистили панчерово? Шабале ще мъчиме. Или този ще направи това река и не се ли преустанови това нещо от реката, което идва край? Има още един момент. Панчерки, алци няма да замърсяват. Замърсяват риболовците в софиянци, които идват и спият се безалкохолно. Тук е ракинката и хвърлят шишета. И на другия ден казват, оле, ама езерото мръсно. Ами мръсно е. Няма кой да го почисти. Но реката е много мръсна, бистришката река. Тя е изключително мръсна. Защото тук вече много си памет. Тя ги носи. Тя за това езеро. Тя ги носи, да. Бяха приели едно почистване около програма. И ще не се Има състезания пак както е на време. А сега не могат да се проведат, защото езерото е много малко.